След дългогодишно прекъсване в Ловеч отново има коледен базар. На площад Тодор Кирков, квартал Вароша, търговци занаечи и предлагат своите стоки и изделия, дървени къщички, празнично украсени. Монтирани са 11. В една от къщичките са изложени плетива от конкурса, топли ръкавички, шапки и шалове, изплетени от мама и баба, както и коледни картички артикули, дарени от ловешките детски градини, училища, читалища, институции и граждани. Всички те са се включили в инициативата на община Ловеч, направено от деца за деца. Продажбите се правят с благотворителна цел, а събраните средства ще бъдат дарени на детското отделение на многопрофилната болница в града. В друга къщичка има още ръчно изработени сувенири от деца и възрастни с увреждания. Разположени са и шатри за консумация, както и атракциони за забавления. Коледният базар ще остане до 27 декември.